Здравейте! Казвам се Иван Томов и днес ще ви представя моя процес на рисуване. Така, започваме от стаята ми, където най-често аз творя. Сядам на стола и първата стъпка е да вземем един черен маркер. С него започваме да скицираме и чертаем. Като напълно отпускам ръката си с цел да видя докъде ще ме доведат чертите. Много е важно да не мислим и да не се притесняваме. Това е причината, поради която аз не ползвам оливия, директно маркер, тъкмо за да мога да илюстрирам точно това, което ми е, което се пара да бъде. Ето сега ще нарисуваме и една дама и малко звездички. После вече минаваме на оцветяването, като ще започнем с оранжево. Но ми свърши маркера. Няма проблем, ето взимаме нов. Заредил съм се. И продължаваме да оцветяваме. Започвам от оранжевото, просто защото съм в настроение за оранжево. Не знам, така реших. Топъл цвят да придаде малко усещане на творбата. Оцветяването е една от най-интересните части в рисуването според мен, защото ми дава възможност тотално да изключа мозъка си и просто да запълвам едни празни бели пространства с цвят, което аз намирам за изключително релаксиращо. Сега ще преминем към следващия цвят, което е какво ще бъде? Някакво зелено-синьо такова, но по-скоро към зеленото. Като него го слагаме до оранжевото, за да създаде контраст. И почти сме готови с зеленото. Да, ето, готови сме. Сега преминаваме на кафяво. Що кафяво? Защото по принцип кафявото е цвят, който рядко използвам и реших днеска пък да го използваме, да видим докъде ще доведе. Ето, готови сме и с кафявото. Сега минавам на тъмно-синьо, синьо. Той е цвят, който доста силно се набива на очи, затова аз ще го използвам да оцветя някои неща, които искам да се набият на очи на зрителите. Но пък за сметка на това ще използвам по-малко синьо, точно защото е много силно. После взимам жълтото, като него ще използвам да запълня някакви по-такива бледи пространства, т.е. вътрешността на очите, на пирамидата и тем подобни, което ми дава шанс да не оставя бяло на листа. Аз не обичам да оставям бяло на листа, защото целя да създам една творба, която да хваща много окото и да се набива на очи, независимо къде я поставиш или закачиш. Сега розово за кожата на някои от различните персонажи. Розовото е също дава оттенък на нещо, което липсваше. После взимам нещо като синьо-сиво, такова хем синьо, хем към сивото клони. Него го използвам за дрехите на характерчето, както и за тези като мисли, които излизат от ушите. И накрая ни остава последният цвят, който ще бъде лилаво за небето, което е около характерчето. И така почти сме готови и ето, нашата рисунка вече е оцветена. Сега остава само да сложа един подпис.
И ето илюстрацията с доста наситени ярки цветове, с интересна композиция, с различни форми и най-вече много индивидуално. И това е крайният резултат, след като проследихте моя процес на работа. Надявам се да ви е било интересно, бъдете креативни и творете! Всеки може да твори, да създава, да изразява себе си и да бъде креативен, стига да има желание. До нови срещи! Чао, чао!